Нека тази лекция да наречем предизвикателствата пред младите хора днес и пътят на човечеството за напред. Всеки, който днес е човек на 20 години, на 30 години и е продукт даже на този преход, толкова дълъг, а ние винаги сме били в преход и винаги сме в преход всъщност. Нали? Когато говорим за преход, ние винаги ще бъдем в преход. Няма друго състояние на човека, но сега това е едновременно съчетано и с тази видова промяна, която трябва да направи човека във формата си на съзнание, която изобщо го промени като вид и телесно даже. Това е нещо... задача колосална. С колосална важност за бъдещето на човечеството. И тъй като ние сега 27 години имаме преход, объркан от хора с абстрактно мислене, които го формират според своя мироглед, ние виждаме докъде е докарана България. И тези млади хора израснаха в тая обстановка. Какво им предлага тази цивилизация? Те им предлага един голям Big Brother. Онзи пантеизъм, онази гениалност, която притежаваха в по-стари времена хора от рода на Леонардо да Винчи, универсалност, енциклопедичност и в по-късни времена също такива личности изявени, сега се вижда, че няма как да се проявява хората. Защо е така? Ариман направи така, че науката раздроби на хиляди парченца, на хиляди видове науки. И всичкото това го направи със собствени методологии, ушким, със собствени тематики, със собствени категории, понятия и така нататък. И човекът, когато му раздробят всичко, това означава, че човека като човекопознание беше раздробен на хиляди науки. И тъй като азът му, нишия аз, не може да се справи с система образуване на всичкото това познание, човека отслабва психически, отслабва емоционално, отслабва жизнено, етерното му тяло отслабва и е готов да се пусне по дадена писта, по дадена наука, по даден мироглед и там да намери своя пристан, своята здрава почва, парче почва. Ако човек се насочи към антропософията, започва да вижда връзките между всички науки. Започва да вижда какъв е проблема им и тогава не е нужно да бъдеш специалист в смисъла на отвори черепа и аз да направя мозъчната операция, хирург да заместя хирурга, но аз знам какво прави онзи, който със скалпела бърка в мозъка и знам какъв му е проблема на този, дето бърка в мозък. Следователно, антропософът ти дава привилегията да разбираш всички сфери на живота и да имаш компетентно, духовно мнение по въпроса, което е единствено меродавното, едновременно отчитайки и заблудите на естествознанието. То не се елиминира. Никой не отрича заслугите на естествознанието и постиженията, които има. Примерно официалната наука, на официалната наука. Никой не им отрича постиженията. Един пример. Преди време, в един басейн минерален, където ходим да се къпим, от време на време взимам думата и там пред хора, понеже постоянно ходят хора едни и същи, съм изнасял по някой реч. И идва при мен един, оказа се психиатър от една болница в Варна и казва, бе, ти медицинско лице ли си? Викам, не съм медицинско лице, икономика съм завършил. И ми вика, на много високо медицинско ниво говориш. Що така? И му казах, ще го обясня по много прост начин. Представи си една планина с връх, тяло и основа на планината. Тази медицина, която е познаваме, обикновената медицина с хапчетата, инжекциите и скалпела, тя стои най-долу. За нея човека е тяло. Когато човека пламни, температура ли ще има, рана ли ще има, нещо пламне в него, те бързат да го гасят с хапчета, болка, с инжекции или да го закърпят. Те, казвам, са като пожарникари. Пламва, вижда, че пламва сграда и отива да я гасят. За тях човека е тяло. Вие, казвам, психолози, психиатри, психоаналитици от този сорт, медицински лица,
се опитвате да се занимавате с човешкото съзнание и с човешката душа, без да си имате никаква представа, нито какво е човешкото съзнание, нито какво е човешката душа. Вие сте по-нависоко, защото се опитвате да се занимавате с свръхсетивни елементи в човека, не във видимите в тялото. За вас човека е душа. И душа, освен тяло, без да си имате представа какво е душата. Знаеш ли, казваш, защо аз говоря по този начин и ти прави такова поразяващо впечатление? От тогава този човек започна да ми казва професоре. И винаги, когато ме срещне, здравей, професоре. Защото и негова колежка невроложка от същата болница, много известна варненска болница, идваше на мои лекции и като чу, включително и с мъжа си идваше, като чу какви работи говоря, след това ме говорила такива неща, че буквално това е смайващо за тях. А те са и интелигентни хора. Аз му казвам, онези са най-долу. Ти се опитваш да си по средата на планината. Аз съм на върха на планината. Защото всяка планета има и връх. Там е човешкият дух. Онези се занимава с тялото. Вие ушким с душата се занимавате, а аз се занимавам с човешкият дух. Той казва, аз нищо не знам за човешкият дух. Знам, че не знаеш. Аз отгоре мога да разбера ти какво се опитваш да правиш и какъв ти е проблема и уния там най-долу, които се опитват да правят нещо, какъв им е проблема. Но ти никога не разбереш аз какво правя. Никога. С кой елемент в човека аз да се занимавам? С аза му. Ти си нямаш никаква представа какво е това. А аза е пратя към духа. Аза е пропускателният пункт към духа. Следователно, когато говорим за докъде е докарана науката, докъде е докарано човешкото познание, то е раздробено и всеки човек, който се опитва да свързва отделни науки, за да му се разбули дадена загадка, как българската мистерия ще бъде разгадана, без да се включи тук история, археология, етнография, каквото се сетиш науки, хуманитарни, включително и математически, защото, например, в Варненското съкровище, тук е изследвано математически, се вижда там, че и числото пи го има, и фибоначи, и какви ли незакономерности има вътре в тези предмети, които са златните тук, заложени от едно време. Следователно, за да можеш да правиш някакъв синтез, те веднага те обявяват, като го правиш този синтез, за еклектик. Тоест, ние сме историци, не имаме право върху историята. Ние сме физици, не имаме право върху физиката. Вие няма не се бъркате, защото вие сте завършили друго. Откъде на къде бе? Дето казват по господаря на ефира там, нали, един от панагюрище, знаете го. Не? Айде да им казваме много сочен лаф е. Откъде на къде, ама по друг начин. Значи, само човек, който може да тръгне към антропософията, може да прави синтез и да потърси истински отговори. И затова, като потърсим отговора, защо младите хора сега са поставени в тая ситуация, какви са предизвикателствата пред тях и на къде аримантика света, всъщност можем да дадем следното определение. Всичко, що е технологии днес, ЦЕРН, Силициева долина и прочие, и информационните технологии, които казва, че в следващите 10 години ще увеличат скоростта си 500 пъти. Това официално го казват вече. 500 пъти. Това означава, че ако сега човешкият мозък с отражателното си мислене, с нишия аз, има скорост на мислене еди коя си, и компютъра днес най-мощно има еди коя си скорост, когато се увеличи скоростта на мислене на информационните технологии 500 пъти, ще стигна до по-голяма бързина, обемност на мисленето от човешкия мозък, който, както казвам, работи с мъртвото мислене, не с живото. За живото мислене е съвсем други са правилата. То е съвсем друг вид мислене. И в един момент ще стане следното нещо. Те това го правят Силициевата долина. След като ще има изкуствен интелект, който може да върши повече работа от обикновения интелект на човека, който освен това все повече ще запада, защото е продукт на мъртвото, ще предложат да ти вградим друг мозък, друг интелект. Ще закачим друг интелект към това тяло. И ще го ползваш и ще бъдеш много по-блестящ. Няма да боли глава, няма такива работи, ще бъдеш блестящ интелект. Аримане, абсолютният интелектуалец. Но това, което е мъртвия интелект, той е Бога на мъртвия интелект. Всеки професор, като застане на една катедра, през него говори Ариман. Всеки писател, като почне да пише днес книги, през него Ариман работи. Всеко медицинско лице, като застане, през него Ариман работи. Всеки учител, като почне да преподава, през него Ариман работи. От всякъде Ариман говори през милиони уста. Не Христос да говори, антихриста говори.
И тези хора не знаят, че е това. И колкото повече титли има, толкова повече си въобразява, че той е светило, а всъщност той става още по-пряк проводник на Ариман и влияе на хора много от позицията, която и владее, и всъщност се твари с карма за следващите си животи. И затова Штайнер казва, ако погледнете към катедрите, от които сега говорят с разните светила, вика, с интерес ще откриете, че се знада ще откриете, че всъщност това са съвсем млади души. Всъщност огромната част от човечеството започна да се инкарнира в след атлантските културни епохи, т.е. от преди 8000 години. Тези глупости за черепи на питекантропи преди 1 000 000 години, динозаври за 200 милиона години са пълни глупости, абсолютни глупости. Казвам, основната част от хората започнаха да се инкарнират тук от 7000 години някъде насам. Само много по-издигнати духове се инкарнираха през Атлантида, а изключително малко духове започнаха инкарнация. Инкарнация, говорим за смърт, смърт и раждане, говорим в края на Лемурия. Изключително малко. Основно от тези, които са по-водачи през Атлантида, преди 15 000 години. А основната маса хора са всъщност тук от 7 000 години най-много, ако не е по-рано. Това е факт. Е, тези, които застават и раздават акъл сега, всъщност са души, деца вика, е от вчера. Затова, когато говорят, дрънчат на празните никии. Там няма мъдрост. Има информация и емпирично познание в дадена наука, но няма мъдрост. Гигантска разлика има между познание и мъдрост. За да излъчваш мъдрост, ти трябва това емпирично познание да го познаваш, едновременно обаче да го прекараш през метаморфоза и да видиш истинския му смисъл, да видиш кое стои за това. Тогава вече имаш мъдрост. То става лична опитност твоя. Иначе останалото е надуване на егото. Надуване на главата, деца вика. От знание, от което не те ползва с нищо. Защото той е просто повече смърт влиза в тебе. Повече смърт и ставаш все повече една куруба вдървена. И един професор, станал 70 години, по никой начин не може да му струшиш тая куруба и да влезе нещо живо в него да има. Обаче стои там и раздава акъл и той коли и той беси. Кошмарна работа. А младите хора сега им почва живота. Те са живи. Искат да живеят. Искат да се развиват семейства и така нататък. Арима им приготвя обаче хватка. Какво ги прави? Целият ни живот ще го вкара в информационните технологии. Целият ни живот. И ще стане така, че в един момент, държейки копчето или шалтера, след като са качени всички системи, военни, образователни, медицински, каквото се сетиш, политика, телевизия, то телевизията ще изчезнат скоро, всичко ще мине в интернет и така нататък. Всичкото това качено на информационни технологии и някой държи шалтера, изгасва шалтера и приключва цялото човечество, попада в пълен мрак. То не може да осъществява дейност, защото цялата дейност ще е качена информационно. И нещо повече. Така, хващайки постепенно, заграждайки вълците, както заграждат някой стадо, така, или лава, да си го изяде накрая, Ариман точно това прави. Ложите, масонски ложи, те, с които практикуват окултен материализъм за тях и така нататък. Всички тия работят се за Ариман. Всичко. Цялата човечество е впрегнато за това нещо. Политици, икономисти, всичко. Работи. Образование, възпитание, всичко. Децата от малки ги почват с ваксини и знам колко отрови вкарват вътре в тях. А би трябвало всичко да бъде в тебе и лечението е в тебе. Нямаш нужда от никакви ваксини. Никакви. Абсолютно. Следователно, завардено е младите хора от малки. Възпитанието, образованието, всичко е завардено и всъщност човека, когато стигне да завършва висше образование, става кръгъл идиот. Штайнер казва, това са казарми за духа. Университети са казарми за духа. Там произвеждаш идиоти. Всеки идиот е персонализиран някъде, в някаква сферичка, знае да завива гайката надясно, другия знае да завива гайката наляво. Толкос. Никой не може да достигне до всеобхватност, мащабност на мисленето, за да може да прозре промисъла, който се излиза за цялата работа. Ариман най-много се плаши от хората, които осъществяват връзка с висшия сяс и могат да гледат глобално по живия начин. Това е истинския глобализъм, а не този менте глобализъм, който е левия и десния и си прехвърля топката. Сега от левия педерастския глобализъм стигаме до Тръмп, който е националното, оградище строим и така нататък. Всичкото това е лашкане от едната посока в другата. Хората не знаят къде е Христос, не могат да намерят по съвременния начин, а се лашкат между ние двамата, като топка си я подават Луцифер и Ариман, Сатаната и дявола. Младите хора са вкарани в тази ситуация. Те са си го избрали да дойдат с това време. Това е велика привилегия.
какво да правят, като ги дигитализират от всякъде и ще искат да ги обхванат в този капан. Всеки млад човек, така е, че кесарю Божието Бог. Ние не можем да избягаме от тая работа. И млади и стари ще бъдат натикани всичко това. Старите, които с по-старите разбирания, така, те ще си отидат. В България, понеже сме по-слабо развити, това е много голяма привилегия за нас, че още не сме такива дигитализирани, такива реманизирани. Унези в Америка и прочие, там нататък хората отдавна са седнат да им сложиш кръст. Битката е за Средна Европа, за германството, защото там ще се осъществи връзката и с руското в бъдеще, ма русаците, тяхната мисия ще бъде след 1500 години. Обаче така е, че връзката Германия-Русия трябва да се осъществява. Естествено, не в Путин, както е в този смисъл, и не както Меркел, която е сега, съвсем на друго ниво. Съвсем на друго ниво ще става тая работа. Българите играят, естествено, централна роля в тази, свързваща роля в тази работа. Абсолютно свързваща роля играят. И се радвам, че отделни руснаци дори почват да го разбират и това нещо. Значи, младите хора трябва да участват в тази работа. Как? Като си променят съзнанието. Всеки има свободен избор. Кесаревото кесаро, не можеш да избягаш от това. Живееш този свят. Няма да можеш да отидеш и си купиш хляб, ако, примерно, дигитално нямаш някаква карта. Евентуално, защото скоро време парите като изчезнат, всичко ще бъде качено на карта и така нататък. Следователно, никой няма може да купува и продава, ако Ариман няма го печата. Баркода и тем подобни и така нататък. Следователно, не можеш да избягаш. Не можеш да избягаш в пустинята, както старите пустинници, не можеш да избягаш в тундрата или не знам какво там в тайгата, като он е там измамник, така наречен Висарион Малумник. Следователно, времето е дошло да си в големите градове, и Бен Садно за това казва. Светиите сега са в големите градове. Хем да си тук в клоаката, най-голямата, където се вихрят всички нищи страсти и едновременно да не си от този свят. Да си в този свят, но да не си от него. Никой не може да ти забрани да си променяш формата на съзнание. И сега казвам нещо крайно успокоително. Тези хора, които решат да минат от абстрактното мислене към съзерцателното мислене и чрез него постепенно да променят и формата си като бъдещ етап на самото съзнание към образно съзнание и по индивидуален начин, тези хора няма да бъдат засегнати от умирането на тази цивилизация. Тази цивилизация, тя кръста е сложен отдавна на нея. Тя заминава. Все повече ще ослабва и колкото повече ще умира, толкова повече рита. Както Римската империя умираше в продължение на няколко века с всичките съпътстващи там чудеси, ужаси, сега с тази индивидуализация на човека, умирането на тази цивилизация ще бъде съпътствано с много по-големи ужаси. Просто не са измерими. Следователно, младият човек трябва да вземе ръцете в живота в своя ръце. Как? Боговете до сега не доведаха до тук. Изградиха ни телата, преминахме през душевно развитие, аза набра скорост 2000 години, този нишия аз, и сега дойде времето да се свържим с висшия аз. Това е индивидуален процес. Абсолютно индивидуален процес. Никой не може да заведе някого как и да го изтика да направи този преход като форма на съзнание промяна. Никой това не може да го направи за друг. Това, което го говоря, е в помощ и акцент какво да се прави. Който иска да чува, избора си е негов. Значи, трябва да се положат тези усилия лично от всеки. Лично от всеки. Това е къртовски труд, огромен, но той е товар, който не тежи. Това е благо, което не е да се мъчиш с него, а напротив, изключително вдъхновяващо и е леко. Колкото повече се товариш с този товар, да го извършиш, колкото повече премахваш нишия си аз, за да се ражда в него висшия аз, толкова повече ти виждаш как олекваш от товарите, които носиш като тежести в себе си. Колкото повече олекваш, толкова повече растеш съзнание и толкова повече духовният свят може да те товари с задачи техни, защото те чакат долу хората да озреят до висшия аз, че да го товарят дадения човек с задачи. Тоест, колкото повече напредваш в това, с толкова повече задачи ще товарят. Но те нямат да тежат, а ще бъдат много по-красиви, по-мащабни, по-вдъхновяващи и по-си жив. Тогава почваш да ставаш жив. Тогава за първи път започваш да разбираш какво е да си жив, защото до сега само се водиш жив. Номинално, но реално не си. Защото нито съзнанието ти е живо, нито азът ти е жив. Кое ти е живо тогава? Имаш само етерното тяло, но то е от боговете дар. Кое ти си направил в тебе да е живо? Следователно, човека трябва да оживее. Затова в момента хората са мъртви. Затова Христос казва, оставете мъртъвците да погребят своите мъртъвци, а казва на апостолите, вие вървете след мене. Защото и уния, дето
си водят мъртвеца да го подгребат са мъртви и мъртвият дето е, той е умрял. Ма той всъщност вече е оживял пак, защото оживява в духовния свят. Всъщност днес хората са като някакви пепеляви сенки, които се движат, движат се, радват се и така нататък, но всъщност всичките са мъртви. За духовния свят те са мъртви и невидими. Само човек, в който почне да му свети живото мислене, започва в мрака да бъде видим от духовните същества. И тогава личният ангел-хранител установява с тебе такава връзка, че ти го ръчкаш отдолу, да използваме този хубав израз, и той се издига в по-високи нива и ти сваля откровение от по-високи нива. Когато ти ги свали, ти растеш. Ти формираш в себе си понятия, които не са от този свят. Друг вид понятия, друго царство около себе си създаваш. Не от това, тези понятия, които ги владее всеки човек днес на земята. Ти с тази нараснало съзнание пак ръчкаш отдолу ангела. Той много ще по-високи нива се издига. Още от по-високи нива ти сваля откровения. Всички тези откровения са нужни за човека, защото те формират сила в него, за да може да се справим с антихриста. Тези сили са морални от космоса, защото в духовния свят морала властва. Това е морал космически. Това не е видовете морал, които хората днес на Земята си ги формулират като морали и според тях си организират обществения договор, по който живеят. Като конституции, закони и така нататък. Това е морал не от този свят. И затова, понеже онзи морал е в синхрон, в хармония в космоса, внесен тук долу, той не вреди, а действа хармонизиращо в земния живот. Следователно, човека младия, така не че Ариман си подготвя хватката. Така не че ще бъде огромно неразбирателство между хората. Ще има разделение между хората, защото единствено единната мъдрост може да обедини хората. Единната мъдрост. Когато аз кажа, че това е вярно, а другия каже, не е вярно, откъде ще каже, че не е вярно, след като ти изобщо не го разбираш, което ти говоря, бе? Всеки имал право на мнение и имаш свободен избор, ама твоето мнение струва ли нещо? Какво струва то, след като глупости ми говориш? Ти можеш ли се докоснеш да изминеш пътя, до който аз съм изминал, за да ми даваш акъл, ръбиш, за тези неща? Как ще стане това? След като ти си абсолютно неграмотен. Всеки обаче дава акъл и е компетентен по всичко. Защото има права. И ето, че като имаш такива права, всяка налудност бива облечена в закон и защитена. Че имало право на съществуване. Но не бе, това е налудност. Откъде на къде тя ще бъде равнопоставена с това, което е нормалност? И до там я докарахме. И младите хора живеят с такава налудност. Това им предоставят като социална среда, в която да живеят. Следователно, който тръгне по този път, нека да знае, млад човек, започва да гледа по съвсем друг начин на хората и тогава всички тия забавления, ха-ха-хи-хи, които ги има обикновените, започват да му стават скучни. И в един момент може да се окаже, че е асоциален, защото почва да си подбира среда. Хубавото е, че ще отпаднат тези, които нямат никакви шансове, нежелание просто да се променят, а ще се свържиш кармически с хора, които искат да върват по този път и тогава ще има взаимно носене на тегубите ни. Това е вече започване на формиране на реално братство, в което един ще носи тегубата на другия, но всичките обединения от обща мъдрост могат да се разбират и между тях спорове няма. Затова Биенса казва, сред великите учители, сред боговете, спорове няма кой е Христос и какво място заема в цялото той. Тук долу хората спорят за Христос, ма историчен ли бил, мистичен ли бил, космичен ли бил, какво бил, той умираш. Те спорят, защото не разбират. Затова, когато някой разбира, другите трябва да го слушат. Пое в кабалата е така. Трябва да го слушат и да чуват, а не да се опитват да му дават такъв от своята позиция, която е позицията на една мравка, примерно. Нищо ще се води човек. Съзнанието, което имаш като аз, ниш аз, е буквално като на една мравка. Голям проблем. Е, образно казвам, не е на една мравка, разбира се. Въобще не е така. То също е много голямо постижение. Без него иначе не може. Махни ниш аз, ко остава от теб, остават три тела ми. Кой ще правиш тогава? Става животинче. Това е велика придобивка. Обаче трябва да бъде метаморфозирана. Не унищожена, а метаморфозирана. Нищо в битието не трябва да бъде унищожавано, а само метаморфозирано. Да се роди в ново. Когато тебе те е страх, то метаморфозираш, ще стане смелост. Когато ти мразиш, като го метаморфозираш, стане любов. Ако няма страх, няма да има и смелост. Ако няма омраза, няма да има любов.
Трябва да ги има двете. И това започва от Христос горе, от субект-обект, още от двойката. Там отгоре, от самото изначално, и се дили надолу всичко по на двойка. Следователно, младият човек трябва да си намери пътя. И затова би не станало, когато говори, или си с Христос, или против Него, това е като присъда. Защото в бъдеще расите ще изчезнат, народите ще изчезнат. Ще има само две раси на земята. Расата на добрите и расата на злите. Тези, които са тръгнали след Христос, ще станат расата на добрите. След около 5000 години жените ще спрат окончателно да раждат по познатия начин и ще се мине към друга форма на размножаване, която ще е на по-духовни човеци. Тази физическата, половите функции приключват. Расата на злите ще са тези, които са избрали да тръгнат след тъмните, след Арима, и всъщност тези ще формират оная раса, която ще бъде на черни магиосници с ужасни сили, с които ще работят, и те ще воюват срещу тази раса на добрите бели магиосници. Тогава войните няма да бъдат с пушки, ядрени бомби и тем подобни, пушкала от сферата на миналото, а ще бъдат магични сили. Следователно, човека или тръгва да става черен мак до най-уродливи форми, или да стане бял мак, последовател на Христос. Това е избора, пред който са изправени младите хора фактически днес, и той ще е с дългосрочни последици. Всеки може да каже, бе, виж какво, аз мога да си оставя тия задачи и избора в следващия живот да се помъча. Нали? Сега да си гледам живота, следващ живот неминуемо ще има, и има, да, всеки ще има следващи животи, тогава ще взема решение и ще се включа. Една подробност има само, нали, знаете, малките камъчета обръщат колата. Тези условия, които си имал сега, и ти е възвестено от това, и ти решиш да го загърбиш, в следващия живот ще бъдат в коренно различни условия, ще се родиш. А темпа на еволюцията ще е стигнал до някъде, където друго трябва да правиш. И това, което сега си го изтарвал, говорим тези два импулса и синтеза на два импулса, за които говоря, всъщност ти не можеш да го наваксаш. А всяко изтърване от тук нататък на еволюционни импулси, всъщност е с фатални последици. Защо? До сега човечеството, общо взето като от един овчар, беше тикано горе-долу да върви заедно. Да, има черни, има бели, има умни, има по-глупави, но горе-долу бяхме един вид. Сега, с началото на Великото християнство на Светия Дух, всеки е длъжен да си поеме съдбата в собствените ръце, собствената индивидуализация в името на Христос. И да прави братство около Христос в бъдеще. Следователно, ако ти загърбиш тези импулси, всъщност започва да работи в теб такава ретроградна тенденция, която ще те лашка и в следващия живот. Ако сега набереш тенденцията за възход нагоре, от инволюция към еволюция, в правилния смисъл на думата, т.е. да застанеш на острието, на копието на острието, на острието на копието, т.е. на авангарда на духовността, тогава ти си подлагаш и следващия живот да имаш инерция, която рано или късно в даден етап от живота ти ще хвани, и тогава адекватно ще намериш тогавашната духовност, за да се включиш пак да бъдеш в авангарда. Следователно, дето се вика от личен егоизъм, ако искате го направете, бе хора, за личното си спасение, потърсете този път. Лутайте се колкото искате към йоги, към кастанеда, към Алис Бейли, към каквото искате. Знаете обаче, че там като пате в кълчища се оплитате, и много трудно после става отхвърлянето на тези оплитания кълчища. Да се изчистиш и да тръгнеш както трябва. Предлага ви най-прекия път. Ако искате, го тръгвайте по него. Тогава вече ти ставаш полезен и на себе си, и на цялото. По-хубаво това, здраве му кажи. Иначе, тръгва след Ариман с всички последици. Избора е ваш. Толкова.